Здравейте! В продължение на 2 години търсих информация за поставяне на зъбни импланти и съжалявам, че изгубих толкова време. Уверявам ви, че една от най-добрите възможности са уменията на доктор Станчо Станчев от Варна. След посещения при други стоматолози и подробно проучване в интернет за различни технологии, видове и цени на импланти, аз избрах този вариант по няколко причини. Първата е краткият период за завършване на манипулациите в дентален център Сидент. Втората сравнително най-изгодната ценова оферта в Североизточна България в съчетание с международната квалификация на доктор Станчев. Всичките ми основания за този избор се оправдаха. След първия преглед за компютърната томография и панорамната снимка обсъдихме възможностите с доктор Станчев и направихме удобен за мен план за лечение в подходящ период. В първите 2 дни той успя да ми постави 16 импланта на двете челюсти. Поставянето на имплантите откровенно е безболезнено. Докторът работи много внимателно и с изключително качествени материали и опорки, като стриктно спазва изискванията на швейцарската технология. В следващите дни до изработването на самата протезна конструкция се чувства един лек дискомфорт по венците. Затова може да използвате като мен аулин за облегчаване не толкова на болката, колкото на нервното напрежение, което съпътства. Много помага жебъренето с студена вода или с тази астеропериодонтактив. Общо от поставянето на импланта до завършването на лечението мина някъде около седмица. Толкова седмица. Резултатът го виждате с очите си, а аз с опита си ви препоръчвам условията за лечение в дентален център Сидент и професионализма на доктор Станчев, на когото благодаря от сърце. Здравейте! Казвам се Демиран Нори и съм от град Дуло. За дентален център Сидент разбрах от интернет. Липсваха ми много зъби, а тези, които бяха останали, се клатиха. Доктор Станчев ми извади разклатените зъби и постави общо 16 импланта на двете челюсти. След 1 седмица ми бяха готови зъбите, сега вече съм с нови зъби, чувствам се много добре и мога да се храня нормално. Много съм доволен от работата и професионализма на доктор Станчев.